Стоицизъм за начинаещи. 5 принципа, които ще променят живота ти. Стоиците вярват, че вътрешният мир е по-ценен от злато. Ето 5 принципа, които можеш да приложиш още днес. Контролирай реакциите си. Не можеш да контролираш всичко, но можеш да контролираш себе си. Приемай трудностите като урок. Всяка пречка е шанс да се научиш. Живей тук и сега. Миналото е минало, бъдещето е неизвестно. Не се привързвай към материалното. Вътрешният мир е по-ценен от всичко. Размишлявай всеки ден. Отделяй време за самоанализ и благодарност. Стоицизмът не е философия за книгите, а за практиката. Коя от тези техники ще приложиш още днес?